Здравейте на всички! Доброто на тези от вас, които са станали рано. Почти 3 часа е тук и днес продължаваме да четем от Евангелието на Йоанна. От 8 глава ще четем от 1 стих надолу. Четем историята на Исус Христос и прошката му към прелюбодейката. А Исус отиде на Елеонския хълм и рано сутринта пак дойде в храма. И целият народ идваше при него и той седна и ги получаваше. А книжниците и фарисеите доведоха при него една жена, хваната в прелюбодейство. Като я поставиха насред, му казаха: Учителю, тази жена бе хваната в самото дело на прелюбодейство. Моисей не е заповядал със закона да убиваме такива с камъни. А ти какво ще кажеш за нея? И това казаха, за да го изпитат, за да има за какво да го обвиняват. А Исус се наведе надолу и пишеше с пръст по земята. И като продължаваха те да го питат, той се изправи и им каза: Който от вас е безгрешен, нека пръв хвърли камък по нея. И пак се наведе надолу и пишеше с пръст на земята. И те като чуха това, разотидаха се един по един, като се почна от по-старите та до последните. А Исус остана сам с жената, която стоеше насред. И като се изправи, Исус си каза: Жено, къде са онези, които не искаха да те осъдят? И тя каза: Никой няма, Господи, никой не ме осъди. И Исус си каза: Аз не те осъждам. Иди си, от сега нататък не съгрешавай вече. Каква силна история ми тук. Исус казва, че доведоха жена при него в акт на прелюбодейство и моралът по това време е бил много на високо ниво. Но вижте, тези хора не искаха морала. Те не отидаха да питат за морала. Те искаха да хванат Исус. Те не искаха да знаят или да получат мъдрост от Бога. Те отидаха, за да го изпитат. Те хванаха една жена и искаха да я използват, за да ловят Исус в нещо, за да може да го осъдят. Но Христос им отговори: Който не е вършил грях, нека пръв хвърли камъка върху нея. И с тези думи Исус Христос казва някои неща. Първото, което е: всички хора са грешни. Второто, което е: никой няма право да съди. Исус Христос, Той може само, който може да съди. Той е Господарят и Царят. Той е безгрешникът. Той е този, който ще съди цялата земя, всички човеци. Но вижте, Той не осъди грешника, Той прости. Той прости. И нещо много важно, което ви каза: не съгрешавай повече. Иди си, но не съгрешавай повече. И това е волята на Исус. Той иска да прости, но Той също иска ние да не съгрешаваме в живота ни. Ако някой е извършил грехове, нека иска от Бога. Словото казва, че нека проси от Господа, защото Бог е много милостив и много щедър, много дълго търпелив и много дълго простив. И Господ може да прости. Ако ние искаме от Бога, Бог може да прости. Божието Слово казва, че ако изповядаме греховете си, Бог е верен и праведен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. И това е желанието на Бог. Ако се съчетае с нашето желание за покаяние и вяра, тогава човекът ще си тръгне опростен. Но Бог също казва, че аз не те осъждам, иди си от сега нататък, не съгрешавай. И това е, което Бог казва за нас днес. Нека да живеем живот на святост и чистота. Нека животът ни и това, което вършим, да бъде за слава на Бога. Нека това, което правим, да прославя Исус. Бъдете благословени, светете там, където сте. Бъдете сол и светлина. И нека светлината ви и правдата ви да се изявява на хората и на тези, които са около вас. Бъдете благословени. Бог да бъде с вас. Имайте един прекрасен ден.